Днес ще ви покажа едно свято и чудотворно място край София. Хайде да посетим манастира Свети Мина. Знаете ли къде отиват хората, когато всичко изглежда без изход? Отиват при Свети Мина. Манастирът се намира в близост до град София, край село Обрадовци, днес част от квартал Бенковски. Хората тук идват с една мисъл – да поискат помощ за здраве, за дете, за излизане от трудни житейски ситуации, за любов, за решение, което не виждат. Има стотици истории. Хора, които казват, че са получили знак, че са намерили изход, че са се случили неща, които не могат да бъдат обяснени. Казват, че Свети Мина помага на тези, които са искрени, на тези, които не се отказват. Хората не идват тук само да поискат. Те идват и да благодарят. В манастира Свети Мина ще видите и нещо много силно. Хора, които се връщат след като вече са получили помощ. Чудотворната икона на Свети Мина в манастира изобразява светеца като войн на кон. И това не е случайно. Вярва се, че той защитава, намира изгубеното и помага, когато си в безизходица. Отидете, вижте и усетете. Сами ще разберете защо толкова хора вярват в чудесата на Свети Мина.